Здравейте, фермери! Днес ще говорим за нещо важно – субсидиране на протеинови култури. Знаете ли, че в България има годишно плащане, което подкрепя отглеждането на протеинови култури? Тази програма е насочена към активни фермери и целта ѝ е да осигури допълнителен доход в 100 мил за развитието на вашата ферма. Протеиновите култури, които са обхванати от тази програма, са изброени под видеото. Можете да отглеждате тези култури самостоятелно или в комбинация, стига да имате поне 5 декара обработваема земя. Кой може да кандидатства? Програмата е отворена за всички активни фермери в България, които имат право да получават основно подпомагане за устойчивост. Каква е целта на тази програма? Основната цел е да направи вашите ферми по-конкурентни и устойчиви. Същевременно програмата подкрепя екологичните и икономическите ползи от отглеждането на протеинови култури. Те подобряват състоянието на почвата, осигуряват важни хранителни вещества и могат да помогнат за намаляване на зависимостта от вносни протеини. Важно е да се отбележи за фасула. Не можете да кандидатствате за субсидии за фасул по тази програма. И едновременно с това по програмите за плодове и зеленчуци в планински райони. А каква е финансовата подкрепа? За кампания 2024 година подкрепата е 12 евро и 97 цента на декар допустима земя или около 25 лева и 30 стотинки. Това е значителна помощ, която може да ви осигури допълнителни средства за поддържане на вашата ферма или инвестиране в нови технологии. Защо да се включите? Протеиновите култури са важна част от селското стопанство. Те имат много екологични ползи, допринасят за разнообразието на културите и могат да намалят разходите за изкуствени торове. Ако отглеждате тези култури, не забравяйте да кандидатствате за подкрепа. А ако имате нужда от помощ, не се колебайте да се свържете с нас. Пожелаваме ви успешна кампания! Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала ни и да натиснете камбанката за известия, за да не пропускате полезни съвети.